Сянке, да те питам, само вчера къпахме ли се? Къпахме се. А добре, да те питам, сутринта прически правихме ли? Правихме. А добре, да те питам, защо косата ти е в това състояние? А? Защото дъщеря ти е щурава. Добре, де, какво ще рече дъщеря ми е щурава? И като се съберем с децата в градината, смете така. Че спреш да въртиш тази ръка, бе. Сянке! Издани се от ядене, Сянке, като бездънна яма си. Абе, тате, ти като мура, скажах ли ти нещо? Какво съм правил? Като мура. Сянке! Виж на гърба ми какво пише. Супер дади! Трябваше ли да пише трудолюбив, но леко досаден. Татко, а ти как разбираш, че съм на гюронтия? Как? Като ме залепиш на седалката. Добре бе, тате, ама защо съм на гюронтия и те лепим на седалката, а? Защото другите шофьори са ето така. Тате, идвай да пием по едно. Пием хапчета, Сянке! Нема нищо, идвай, хапчета имам. Абе, татко, как върви в новото училище, бе, татънце? С бащи на двойка джийки не разговарям. Пиеш ли? Пия. Пушиш ли? Пуша. Мазничко ядеш ли? Ям. Готов ли си да се откажеш от тези вредни навици? Не. Тогава защо си дошъл в фитнеса? Да ви оправя климатика.